Господин Ешерев, как върви изборния ден в община Руен? Каква е активността и какво е настроението в хората? Здравейте! Успях да обиколя около 20 секции от сутринта. Изборният ден върви нормално, няма жалби официални пуснати, спокойна е обстановката. Ние винаги сме го казвали, естествено точно в това време, особено за област Бургас, не е много подходящо време за избори, но така се случи, че активният сезон вече е стартирал, а особено за руенските села работа по полето много, жегата е фактор също днеска, но въпреки това хората излизат и гласуват, но активността не е това, което беше на по-минали избори. Си реч тя винаги, както и в цяла България, между другото, си пада активността и оплакването на хората е, че толкова много чести избори, толкова излишни средства само за избори и просто виждам, че нещата не се случват както искат да се случват хората, които все пак излизат да гласуват. Но има и такива, които казват, че нищо не се променя с тези избори и страх ме, че ще отказват съвсем да гласуват вече и активността ще продължава да пада. Затова идеята е да няма толкова често избори и вече да се стабилизират нещата, да се нормализират в политическо отношение в тия трудни и сложни времена, не само за нашата страна, но и за цяла Европа и целия свят. А вие лично за какво гласувахте днес? Аз гласувах за една стабилна България в една силна Европа. С нормална, мога да кажа, обстановка в политически аспект, което ще рефлектира и върху икономическата обстановка и овладяването на последващите други кризи в тази сложна и трудна обстановка. Успех! Благодаря много.